Това е отново за теб. Благодаря, благодаря много. Сега не знам дали ще ми повярвате или не, или ще си помислите, че аз се шегувам в този момент. Не, не се шегувам. А именно, преди 10 дена на Софийското летище кацна един човек. А кой е той? Вие всички го познавате. 2 години и половина той липсваше. Къде беше? Сигурно бихте попитали. Пюар! Деян Неделчев! Не, я чувам по-високо, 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 по-високо! Добър вечер! Здрасти! Как се чувстваш първо в България? Ами, противоречиво. Какво сега ще изпееш? Аз ще разпитам след това малко повече. Коя песен ще изпеете в дует с Руми Косева? Една много хубава. Песента се казва Необяснимо, която е по моя музика и включих в нашия продукт моя брат Бойко Неделчев. Точно преди 2 години и половина. Сега нека да бъдем конкретни и точни. Албума. Моя албум излезе много след моя. Тя беше написана песента за моя албум. И аз много благодаря на Диан, че написа за мен така за двамата. Руми Коцева, Диан Неделчев и двамата от България. Необяснимо. Stop!
Румяна Коцева. Деян Неделчев. Беше голямо удоволствие да пея с Руми след 2 години и половина. Благодаря ти, Руми. Руми Коцева. Деян Неделчев. Сега те слагам на пангара. Румяна Коцева. Руми Коцева. Сега те слагам на пангара. Отново ще го повторя.